Мотивацията те кара да започнеш. Но има нещо, което не ти позволява да се откажеш. След мотивацията идва дисциплината. Но дисциплината сама по себе си не е достатъчна. Защото аз съм имал дни, в които съм искал да се откажа. Имало дни, в които съм бил супер изморен. Имало дни, в които съм искал да спа с абсолютно всичко. Но това, което ме държеше, не беше настроението ми. Беше мечтата. Мечтата за това какъв човек искам да стана, какъв спортист и какъв пример. И запомнете, мечтата ви дава посока. Дисциплината те кара да вървиш напред, без да се откажеш. И за това вярвам, че Discipline Build Legends.